Благодаря ви, че дойдохте, че уважихте това събитие. Това е една идея, която така се зароди в общуването ми с професор Ангелова. Струва ми се, че има интересни неща, които могат да се кажат за иранската литература. Така има много малко се познава, а в същото време изненадващо, поне може би за някои хора, включително може би и за мен, тя е свързана с европейската, поне аз ще се опитам да докажа това и да илюстрирам с някои примери. И съм подготвил, за да, така като един гръбнак на моето изложение, съм подготвил една презентация. Надявам се, че се вижда добре от там, където сте разположени. Най-напред ще кажа няколко думи съвсем накратко за прозата, така кои автори са по-важните, какво е характерно като теми. След това ще се спра на истинското, така да кажем, приносния елемент за европейските интелектуални влияния. Ще разгледам няколко от популярните философски, литературни течения и може би дори политически и как според мен поне те са отразени в иранската литература преди 79-та. И според мен тези неща са важни, доколкото литературата се оказва едно място, където обществото, особено интелектуалците, могат да изразят своето мнение в условията на една среда, която традиционно е така силно контролирана от държавата. Това може да е тема и на отделен разговор, защото мога да спомена, може би когато стигна до дискурса на съпротивата, че всъщност тези автори, които разглеждам тук, са създатели на една организация, която е много важна, Съюза на иранските писатели. Тя така е важна за борбата срещу цензурата преди 79-та година и всъщност събитието, което всички знаем, Ислямската революция, има така една митология, че започва от едно литературно събитие в Германо-Иранския културен институт в Техеран през 1977 година, което представлява 10 литературни вечери, водещи до известни смущения и по улиците след това. Тоест подсказвам, че има една връзка между литература и политика, многопластова, и може би, познавайки европейското интелектуално влияние върху тази литература, можем да разберем и политически и обществени събития, които се случват. И само маркирам, че превода е нещо много важно в иранската литература и се надявам, че след като минем тази лекция, ще имаме малко по-добро разбиране въобще на иранското общество. Може би първото, което трябва да отбележа, е, че иранците са известни за своята поезия. Всички знаем това. Прозата е едно по-ново явление, по-свързано с модерността и с 20 век. Но въпреки това, поне моя опит с прозата, доколкото я чета, за мен така има много ценни открития в нея и има успехи. Характерни неща са, аз виждам в няколко посоки, ако трябва да се обобщи какво е характерно за иранската проза от това време. Първото, знаем в Европа Емил Зола, един така маркиращ писател в течението на реализма и на социалния роман. Подобна тенденция е много изразена в Иран преди 1979 година, като реализъм и дори натурализъм е използван в представянето на различни проблеми от селски и градския живот. Подчиненото положение на жените също е тема, която се разглежда от редица автори, включително от мъже. Има един автор, жена, която е по-важна в този период и аз ще се спра на нея, но може да се срещне и в редица кратки разкази на големите мъже писатели от това време. И особено, поне за мен е интересно, че има внимание обърнато към маргинализирани социални групи, например проститутки или хора, които са наркомани. И тук може да се види, може би, хуманизма на интелектуалците от това време. Характерно за тази литература е и, че прави една социална критика на обществото.
В Европа, доколкото ми е известно, винаги има това противоречие между изкуство за самото изкуство, поне така ми се струва, че в 20 век има такова противоречие, и изкуството, което има някакви социални цели и което може би най-обобщено се нарича ангажирана литература в Западна Европа. В Иран, разбира се, има такова изкуство, което е поддържано от държавата по това време, от монархическия режим. То естествено не е критично към властта, но тези автори, които остават отпечатъка си и днес са важни и се помнят и се анализират, всъщност са тези, които са правили социална критика. И темите, които те критикуват, са много. Важно е, например, че суеверията е една голяма тема. Тези остатъци, дали традиционни, дали с религията по някакъв начин свързани, те правят впечатление естествено на по-образованите хора, които са интелектуалците и писателите, но се критикува и несправедливостта, експлоатацията. Дори тук използвам един сложен израз — липсата на субектност в отношението със света. Малко по-късно ще обясня, когато говоря за франкфуртската школа, може би за това. И според мен литературата, особено прозата, се използва от иранските интелектуалци, за да направят така, че демократизацията и модернизацията като процеси да достигнат до по-широки маси. И това се прави по различни начини. Един от тях е, че езика, който те използват, е народния. Това може също да изглежда изненадващо, но на пръв поглед, като се чуем на какъв език друг може да се пише освен на народния, но всъщност в Иран просто това е първо един език, който е пълен с много синоними и много богат сам по себе си, но от друга страна той е език, който в началото на 20 век малко хора са грамотни. И всъщност иранските писатели, поне тези, които аз изследвам, те имат нужда от народа, те имат нужда да общуват с него, да го мотивират или да го формират по някакъв начин, да го подтикнат към някакво действие, и се правят различни стъпки за това. Едно от тях е използването на популярния език, народния език, друго е извършването на фолклорни изследвания, например. Тук става въпрос за всякакви, не само за народни танци, например. Всъщност става въпрос по-скоро за нещо като антропологически изследвания. Много от писателите ходят в малки села или планински райони и се запознават с бита на хора, които някакси така може би са останали извън времето, в някаква традиция, която не е докосната от модерността. Особено в този период преди 79-та, лека по лека, включително след Втората световна война, в литературата се вижда едно обръщане към традицията. Мога да дам примери по-късно за това. И може би ще е интересно, че има някаква идеализация на масите. Може би знаем, че Комунистическата партия на Иран всъщност се е казвала масите. Партия на масите. Канети използва маси в своите изследвания. Моето усещане, без да съм чак толкова да съм запознат в момента с проблема за масите в Иран, че се търси, че маси в Иран звучи по-позитивно. Това е демокрацията се свързва с така наречените маси. И той и при канети си е да, добре. И мисля още нещо важно. Иранците имат много развита култура на сатирата. Дори днес има известни ирански комици в Щатите. Въобще тази култура на сатирата е много развита, но досега ми с ирански сатирични романи, изобличаващи елитите, просто това е един просто неизчерпаем хумор, най-различни изразни средства и много остра социална критика се извършва чрез сатирата. И просто иранската сатира е нещо, което е силно. Може би Садек Хедаят е име, което някои от нас ме чували. Това е водещия модернист на страната. Той е в някаква степен световно признат. Така се случва, че умира във Франция, погребан е в известното гробище Пер Лашез. Садек Хедаят
е просто така въплъщение в някаква степен на иранския дух, който така от една страна в който има и нещо модерно, но и някаква силна връзка с миналото, доколкото Садек Хедаят е правил проучвания на той знае от древноперсийски, доколкото ми е известно. Познава фолклорни особености също на страната си и така нататък. И неговото най-известно произведение е Сляпата сова. Преведен и на български този текст. Джамал Заде е важен, доколкото той създава тази традиция. Той е първия, който използва народния език в своите къси разкази. И известен един негов разказ, в който всъщност това е разказ за иранската същност. Няколко души се озовават в един затвор и всъщност един от тях говори само с арабски думи, явно силно повлиян от мюсюлманската традиция, друг от тях говори само с европейски думи, или така силно френски думи, нали, силно повлияни от европейската традиция, а пък главният герой всъщност не може да се разбере с тях. Просто това е една алюзия на иранската културна същност, която съчетава различни влияния. Бозор Калави може би ще е също интересен за нас, доколкото това е един автор свързан с източна Германия. Голяма част от живота му, на практика целият период от 40, не мога да кажа точно, веднага след Втората световна война до Ислямската революция, той прекарва в източна Германия. Той твори в жанра социалистически реализъм, но и той е известен като един от хората, които през 30-те години са арестувани за комунистически убеждения. Считан е бил за враг на първия шах Пахлави, това е Реза Шах, управлявал до 1941. И в затвора всъщност той е заедно с групата, която в последствие създава партията Туде, или партията на масите, комунистическата партия. Той след това написва 2 книги на базата на преживяването си в затвора и въобще общуването с тази група. И нали, е важна личност. Джалал Али Ахмад е друг автор, който е много важен. На Запад поне е известен с есето Окцидентоза. И това ще иска, може би, отделна лекция. Окцидентоза, това е едно понятие, което се отнася за връзките между иранците и Запада, но то има така до някъде спекулации с него. То звучи като една туберкулоза, нали, като някакво заболяване, но всъщност в това есе Али Ахмад критикува не толкова Запада, колкото начина, по който иранците се свързват с технологиите и с модерността. Той смята, че те нямат дали нужното образование, дали нужната социална база, нямат опита, който да им позволи да вземат доброто от това, което технологиите и Запада предлага, и всъщност се получава, че те се разболяват от тази окцидентоза. Те стават непълни западняци, но и непълни и неистински иранци. И той в това есе така търси някои решения на този проблем, който всъщност е проблем характерен въобще за периферни общества на Европа. В Румъния, например, в учебниците така постоянно се учи една теория за формите без съдържание, което може би е нещо подобно като идея, че нали, се имитира Запада или модерното, като форма се спазва, но всъщност съдържанието липсва. И нали, в този смисъл окцидентозата просто загатвам, че за какво се отнася. Симин Данешвар е съпругата на Джалал Али Ахмад и тя е автор на първи ирански роман, написан от жена. Романа се казва Савушун, ще го разгледаме малко по-късно. Интересно също за нея е, че тя е първата председателка на Иранския писателски съюз. Т.е. когато този съюз се създаде в края на 60-те години, неговите, разбира се, мъже са основно членския състав на интелектуалците, но те имат това послание, може би изразяват, че слагат начело на съюза Симин Данешвар. И Гулам Хусейн Саиди е друго име. Аз не изчерпвам всички значими имена, но просто е според мен също интересен автор. Той е психотерапевт, дълго време е управлявал
нещо като психиатрия в Южен Техеран, където е по-бедно население живее. И неговите пиеси и въобще текстове са с силно социално послание. И той използва елементи на театъра на абсурда, които също ще разгледаме по-късно. И сега се насочваме вече към това, което ще се опитам поне да докажа, и че европейските интелектуални влияния белязват иранската проза преди 1979 година. Тук съм посочил някои от тези влияния. Не казвам, че това е изчерпателен списък, но просто може да служи за една база, за да се ориентираме. Екзистенциализма е много популярен в Франция и въобще и не само във Франция, в Европа в периода след Втората световна война, но и преди него. Аз съм избрал тук няколко елемента от характерни за екзистенциализма и съм посочил някои произведения, в които ми се струва, че се срещат. Например, знаем, че идеята за абсурда и бунта е една от водещите идеи в творчеството на Албер Камю. Нещо такова ми се струва доста изразено в романа Танксир на Садек Чубак, в който става въпрос, но нали все пак да забележете в какъв социален контекст се извършва това. Главният герой от племето на танксирите, това е в Южен Иран, някаква общност, която по някакъв начин остава непривилегирована, но тя е известна естествено с воински добродетели. Имат кураж, имат смелост, имат достоинство, честност, но пък са бедни. Главният герой има някакви спестени пари с честен труд, които дава на лихварите в близкия град. Те му ги прибират и не му ги връщат. И той се опитва отначало с добро, нали, с диалог, да си получи парите. Дори стига до там да се унижава, да се моли пред други хора, нали, докато тези лихвари си правят каквото им е приятно, но получава унижение. И това, което следва, е, че той предприема бунт. Тоест, той напуска своята общност, казва, разделя се със своето семейство и с племето и един по един ги убива. Просто това е всъщност сюжета, и след всяко убийство се вижда така как народа, анонимният народ, масите отново, го взема за свой герой. И дори ако сте гледали филма за Спартак, там има един момент, в който нали, всички, мисля, че в един момент, в който полиция или там каквито са римляни, нали, идват при някаква общност от роби и всеки от тези роби казва: аз съм Спартак. Те търсят Спартак, тези полицаи, да ги наречем. Или квестори, претори, да, не знам как се казват, да. И всъщност всеки от тях казва: аз съм Спартак. Значи някаква подобна идея, мисля, че има и в Танксир. Просто масата от една страна е анонимна, но от друга страна тя се отъждествява със своя герой, който пък чрез бунта си се отделил, някакси се извисил над масата, но нали, той го прави в името на общността, защото има и нали, той така, бунтувайки се за своята кауза, той всъщност служи и на своята общност и прочиства несправедливостта и покварата. Друг проблем, който за мен е екзистенциалистки, идеята за криза и автентичност като решение на проблема с кризата. Това е важно, защото Иран преживява бурна модернизация след Втората световна война, включително изразяваща се в това, че хората напускат малки населени места, в които живеят, и се заселват в покрайнините на градовете. Там е друг начин на живот. Тоест тези ориентири, които те са имали чисто духовни, да ги наречем, или традиционни, те вече не са адекватни, но в новите социални условия те трябва да получат нов опит от някъде, който литературата всъщност се опитва да го достави до някъде, но това
поражда едно търсене във водещите интелектуалци, сред които Али Ахмад и Шариати, на това какво е автентичността. Значи иранците загубили своите корени, как да възстановят баланса, как да си възстановят това, което са те. Да не са така просто, да не се окажат без личност. И в есетата на тези двама автори се среща този проблем за кризата и автентичността, или завръщането към някаква автентичност. Един мой много любим разказ е моята малка молитвена стаечка на Хошан Гулшири, и там се среща друг елемент, според мен екзистенциалистки, това, че проблема за другостта, но и също за социалната норма и индивидуалното различие, доколкото главният герой е с 6 пръста на единия си крак. Това, разбира се, може би е някаква фантасмагория, но то си има своята литературна функция, защото всъщност се описва как от малък родителите на това дете, и вече в последствие мъж, постоянно му казват да не се събува, да не си показва краката, защото ще бъде изолиран, изхвърлен, дамгосан, тъй като е различен. И всъщност той приема тази дисциплина и спазва правилата, но разбира се не може да ги спазва съвсем, защото възникват ситуации, и всъщност разказа е за неговия, да го наречем, интимен живот. Това е не само отношение обаче с жените, а въобще отношения, в които той чувства, че общува с други хора, които имат техните различия. И има едно много хуманистично послание, което ми се струва малко, вече не мога да си спомня точно кой му го казва, но един от хората, с които се среща, му казва, че всеки човек има нещо в повече и нещо в по-малко. И това аз го възприемам като тържество на хуманизма, нали? Просто тази идея, че ние сме еднакви в нашето различие. Извинявайте, само да кажа, че тази година излезе един роман на българска авторка "Шестия пръст". Може да допълня това, го има в българската литература. Алта Пармак, точно това означава. Много има в песните, в приказките. Има такива хора. Също, нали, искам да кажа, че не е измислица, просто това е реална житейска. Да, остава възприемането на другостта. Да, но това е факт. Има просто. Живота го има. Се среща в живота. Ами, само да маркирам, главният герой в един момент си намира една приятелка, която го разкрива. И тази приятелка играе ролята на социалната норма, и тя всъщност го пита какво е това, нали? И там иска да го махне или нещо да направи с това, което го различава. И завършва разказа с това, че той всъщност си казва, вече не се чувства така в слаба позиция. Той всъщност си казва аргументи, които обясняват защо той е също човек като всички останали. И така, тук е, нали, проблема за погледа и другия. Това е един проблем, който също според мен е екзистенциалистки. И за Садек Хедаят само ще маркирам, че много от неговите разкази са нещо, може би в традицията на декаденството. Те има някакъв силно изразен психологически елемент в тях. Често става въпрос за смърт, за някакви вътрешни, психологически, вътрешния живот на главния герой, който примерно се среща с някакъв свой двойник. Двойника го кани да кажем, в дома си, но непознат човек, нали, който е някъде на улицата. Там този човек, двойника, примерно през нощта умира. Нали, имат някакъв разговор преди да заспят, който е много значителен, така, примерно за живота, за смъртта, нали, за някакви такива неща. И всъщност тези разкази, според мен, също могат да се впишат в екзистенциалистката традиция. Франкфуртската школа вероятно е също интересно интелектуално влияние. Вече ви споделих, че иранското общество се модернизира и възникват от това проблеми. То, нали, създава нужда иранците да си променят мисленето, да си променят начина на живот и самото общество да се променя структурите. И всъщност в този вакуум, който възниква и
Али Ахмад и Шариати, според мен, са тези автори, които са едни от интересните автори, и те правят в своите есета, ползват според мен идеи, които аз така ги виждам като свързани с франкфуртската школа, доколкото, например, известното произведение Диалектика на просвещението е белязано от идеята за технологиите. Просто там е ключовата идея, наред с митологията. И тук съм извадил един цитат, който не мога да установя изрично написано някъде, че Али Ахмад е чел Диалектика на просвещението, но според мен идеята е подобна. И просто сравнявам и оставам на всеки да прецени доколко има някакво прехвърляне на идеи. Може би не се чете добре, затова ще прочета от екрана. В Диалектика на просвещението, във варианта, който аз имам на 6-та страница, се казва: просвещението е в същото отношение с нещата, както диктаторът към човешките същества. Той ги познава до толкова, доколкото може да ги манипулира. Човекът на науката познава нещата до степента, до която може да ги създаде. И Али Ахмад на свой ред, това е книга, която излязла от 1947 година, доколкото ми е известно. 1963 година е изданието, мисля официалното издание, от което е правен превода на английски на Окцидентозата. И Али Ахмад казва: за да контролирате машината, трябва да я построите. Нещо построено от друг, дори ако е талисман или нещо като талисман срещу завистта, със сигурност носи нещо от непознатото, нещо от страховитите невидими светове извън човешкия достъп. Крие в себе си мистерия. Този, който носи този талисман, не го притежава, но в известен смисъл обладан от него, тъй като живее под неговата егида, намира убежище в него и живее в постоянен страх да не го обиди. Не позволявайте на откритото небе да види цвета му. Но ако детето, на което е даден този талисман, порасне и един ден от любопитство го отвори, ако види какво представлява той и особено ако може да прочете какви триъгълници, квадрати и звезди са изписани на парчето маслена хартия вътре, как ли ще възникне: о светци, о могъщи духове, ако може да схване смисъла на думите и значението на цифрите или липсата на смисъл и значение, ще храни ли вече някаква особена почет или страх от него? Машината е талисман за нас, окцидентотичните хора, които се приютяваме под нейната сянка и там се смятаме за имунизирани срещу превратностите на епохата. Ние не забелязваме, че това е талисман, който други са окачили около нас, за да ни сплашват и експлоатират. Нека бъдем любопитни, нека пораснем малко и най-накрая да отворим този талисман и да разберем неговата тайна. За мен тук отношението на Али Ахмад към технологиите и към машината като талисман е ключово за разбиране на окцидентозата, на неговото есе. Тоест той говори за това, че иранците всъщност не могат да усвоят технологията като производители, като създатели на технология. Те могат само да са консуматори. А пък в света, който той описва и който наистина се е изградил, едни държави държат технологиите, други само купуват и консумират. И той, според мен, така виждам неговата болка. Него му се иска иранците също да правят машини, също да владеят технологии и да се свързват със света, като знаят дали езика, дали знанията, дали технологиите на света, да не се свързват като някаква периферия. И аз така виждам проблема за технологиите и въобще идеята, че човек така трябва да владее нещата, като ги създаде сам. Виждам някакъв паралел между двата текста. От друга страна, за Шариати успях да установя, че има позоваване на друг автор от франкфуртската школа. Това е известния Херберт Маркузе. На български е преведена книгата на Херберт Маркузе "Едноизмерният човек. Изследвания на идеологията на развитото индустриално общество". Той прави една критика, че развитието на капитализма и пак отново на технологиите и в двата лагера, и западни и източния, води до униформизация, консумеризъм, фалшиви нужди и човек
ако използвам екзистенциалистки израз, губи своята автентичност. Така, Али Шариати, цитата, който намерих, не е, може би сам по себе си не е много красноречив, но е важен с това, че се позовава на Маркузе директно. Али Шариати описва човека на своето време, явно в Иран, и казва, защо той се върти, за да яде, а защо яде, за да се върти. Това е човек, въртящ се в кръг. Той вече не се възприема като същество, което имало чувства, желания, нужди, слабости, чувствителност, памет и добродетели. Те са се сринали и той е станал, по думите на Маркузе, едноизмерен човек. Доколкото знам, една от идеите на това едноизмерното, термина едноизмерен човек, е, че всъщност това, което е било в някаква степен висока култура и въобще култура, е заравнено в модерните капиталистически общества. Просто той остава в някакви оазиси, а масовият човек живее без това второ измерение на културата. За сега Шариати, аз поне до някъде така виждам неговата критика също, иранците да имат повече пластове, отговарящи на това, което им дава някаква духовност, или не знам как да кажа, дали духовност, дали просто емоционалност, нали, тук има акцент на чувства, желания, нужди, слабости, чувствителност, да се свързват като хора със света. Тези идеи марксизма, екзистенциализма и франкфуртската школа, това са идеи тясно свързани въобще с идеята за марксизъм. Това е, знаем, голямо направление. В България така, може би имаме един багаж негативен, свързан с него, но трябва да знаем, че има източен марксизъм и западен марксизъм. И в Иран всъщност по времето на Шаха и двете направления имат своето влияние, но в крайна сметка марксизма се оказва до някъде идеология или така, някаква идейна база, която служи за критика на обществото. И за това има връзки, споменах, например, Бозор Калави, който живее в Източна Германия. Много от иранските леви автори имат връзки с европейски комунисти или пък съответно с Съветския съюз, доколкото самата партия Туде има такъв имидж, че е представител на Съветския съюз. Това носи и негативи, разбира се, в иранските среди. Просто иранското общество е много хетерогенно и не са, това, че има марксизъм, не значи, че всички са по един и същ начин марксисти. Но марксизма оказва влияние, например, по линия на марксистската литературна теория, доколкото идеята на Сартър в неговата книга "Какво е литература", мисля, че се казва книгата, на английски я има като литература и екзистенциализъм, ако не се лъжа, мисля, че имам. Неговата идея за социално ангажираната литература, и той обосновава такава концепция, че това значи да направиш екзистенциален избор чрез това, което говориш и пишеш. Нали, просто не само да го кажеш, а да в някаква степен да се посветиш, да се отдадеш, да си готов да жертваш себе си за идеите, които имаш, и освен това да са идеи с социална цел, т.е. нещо да променят в обществото. И много от иранските писатели от това време всъщност са точно такива ангажирани писатели. Те буквално живеят това, което пишат. Нали, те не пишат просто добра литературна техника. Така, литературата не е една добра литературна техника. И даже често има критики, че това не е всъщност добра литература. Това е по-скоро литература с някакъв елемент, дали пропаганден, дали да подтикне към някаква промяна. Тя е важна със своето социално послание, не толкова с литературните приеми. И от марксизма и въобще тези, както споменах, екзистенциализма, франкфуртската школа, идват понятия, които могат да помогнат за разбиране, въобще на иранците им помагат да мислят. Аз поне така смятам. Отчуждението е едно понятие, което е важно за разбирането на иранското общество. Тогава говорихме, че иранците губят своите корени. Идеята за съпротива, за бунт, също това са неща, които според мен са с произход тези идеи, международно циркулиращи идеи.
но Иран е под влияние и на третия свят. Сигурно е по-сложно, защото все пак тези произведения от третия свят достигат често през френски, например, или европейски езици, западни езици, но така или иначе в Иран по това време, 50-те, 60-те, 70-те години, това е време на антиколониално движение в редица части на света. Важен представител на това антиколониално движение, например, е Франц Фанон, предполагам познат за много от нас, с неговата книга, която съм виждал различни преводи, Прокълнатите на земята, Пари и презрени. Това е книгата, в която той обосновава своята революционна концепция за освобождаване от колониализма, като чрез контранасилие. Всъщност Али Шариати има имиджа на нещо като ирански Фанон, води така диалог с него в своите лекции, дори има общуване между тях, по кореспонденция между тях двамата, но Али Шариати, който само да спомена, че считан за един от идеолозите на ислямската революция, той търси така изглежда под влиянието и на идеята за теология на освобождението, т.е. някаква смесица между религия и марксизъм, да го наречем, или революционно движение. В това отношение Фанон не го подкрепя. Има записани, така, точно в кореспонденцията между тях има така критика на Фанон. Фанон е бил скептичен към религиозността, към религията като средство за някаква социална промяна. Така или иначе, може би се очертава вече като напредваме в тази лекция, че в Иран стават едни синтези. Тоест, различни идеи някакси се преплитат и може би на нас ни изглежда така изненадващо до някъде, но Шариати, например, е пример как ислямизма и марксизма се оказват възможни да се преплетат. И друга посока, в която третия свят и неговите проблеми влизат в Иран, модерните тогава теории, свързани с европоцентризма и теорията на зависимостта, че има център и периферия в света. Това, например, при оксидентозата тя буквално почва с едно пресъздаване на тази теория на зависимостта. Това са идеи, които те са и западни, но и международни. Самир Амин, например, е известен автор в малко по-много време, който твори в тези посоки. Предполагам, че ще е интересно и как феминизма на онова време, след Втората световна война, оказва влияние върху Иран. Според мен романа Савошун, за който казах, че е първият роман написан от жена в Иран, според мен пресъздава идеи от втората вълна на феминизма. Знаем, че първата вълна така е по-свързана с политически права, така наречените суфражетки, а втората вълна по-скоро е представлявана от активистки, които са от средната класа в своите общества, и тя се занимава с това жените да не се дефинират чрез мъжете. Аз поне така съм разбрал моя прочит на Симон дю Бовуар, доколкото съм запознат с нея, и на Бети Фрийдън, авторки, които цитирам в една моя статия. Те имат такива идеи, че жените дали да не се дефинират дали чрез съпрузите и децата, дали те просто трябва сами да се дефинират, да не са другостта, да не са анти-мъжа, или нещо такова. И в романа Савошун това, разбира се, пак по особен начин е пресъздадено. Вече споменах за Тангсир, как бунта, идеята за бунт и абсурд всъщност е в една съвсем различна среда, социално е пресъздадена и по различен начин. В Савошун, например, първо заглавието насочва към иранската митология. Доколкото Савошун, това е почитането на смъртта на героя Сиявуш от иранската митология. Сиявуш е символ на несправедливо отнетия живот. Това е просто един ирански герой, който
е подложен на изпитания, които преминава, несправедливо първо обвинен, но той преминава тези изпитания като язди през огнена планина, доказва правдата си, въпреки това е принуден да напусне Иран, своята земя, и умира извън Иран, и така да не остава един герой на несправедливо отнетия живот. И по същия начин в Савушун става въпрос, действието се развива по време на британската окупация на Южен Иран през Втората световна война, и там има хора, които сътрудничат на властта, т.е. на британците, и хора, които са против. Семейството на главната героиня Зари, мъжа й т.е. е от съпротивата. Той е богат човек, има земя, но отказва да си продаде складовите ресурси на зърно за британската армия, защото иска да има за народа. Т.е. той е представен като прогресивен, мислещ за своя народ човек. И той води своята борба, разбира се, колкото се може, така не е открито срещу британците. В този роман дори сина на главната героиня води някаква своя борба, защото в един момент губернатора на населеното място му отнема коня, любимия кон на сина, и сина организира своя акция със свой приятел да върнат коня, след което са задържани от индийски войници. Но това го казвам просто защото Зари е показана в една еволюция. Тя е една жена, която се опитва, тя е образована по западен стандарт, т.е. тя е учила в британското училище в Шираз. И нали, от една страна има този поглед просветен към живота. От друга страна тя е в едно патриархално общество, в което всички, особено в началото на романа, се вижда как всички я ограничават. Просто всеки е норма, всеки се бори за нещо, а тя се опитва да е някаква жена, която да отговори на всички желания и да предпази дома си от войната, да не идва войната в дома й. В хода на романа става така, че войната не може да остане вън от дома й. Нейният съпруг всъщност е убит. Това, което тя има един важен момент, в който авторката на романа използва така наречения поток на съзнанието, западна литературна техника, и всъщност това е момента, в който Зари се дефинира сама, както се опитвам да го обясня в духа на втората вълна на феминизма. Просто тя вече не е съпругата на своя мъж, не е майката на своето дете, тя е една жена, която има своя представа за справедливост, своя борба. И вече финала на романа е нейна проява на несъгласие, на съпротива. Но това маркирам, може би после бих могъл да говоря малко по-подробно за феминизма, доколкото го има и, както казах, и при автори, които са мъже. И въобще ситуацията на жените в Иран си струва винаги коментар. За театъра на абсурда споменах Голам Хусейн Саеди. Тук пак те са преплетени тези идеи с екзистенциализма, разбира се, но в един от неговите разкази момент. Просто въпроса, той използва такива техники, в които, или сюжети, в които някакви метафори се правят, за да се изрази ситуацията в Иран. Но не може да се каже директно какъв е проблема. Нали? Той използва нещата така завуалирано. И, например, един от първите филми по негов известен разказ, филми на иранската нова вълна, се казва Кравата. И абсурда, всъщност, който е в това, че главният герой има една любима крава, която умира. И в резултат на това той започва да се държи като крава. Тоест той, примерно, пасе, нали, яде сено,
И другите хора от селото идват при него там и му казват какво става, дали, какъв се правиш. Но той, нали, просто остава това, което е. Той избира да се асоциира със своята крава. И нали, това на пръв поглед може да изглежда някакси абсурдно, но това всъщност може да се види като една препратка към ЮНЕСКО и неговата пиеса Риноцерус. Не знам как се превежда на български всъщност. Това е, нали, за едно селище, в което на всички им израстват рогове. И само един човек остава без рог. И всички хора, които са с рогове, смятат, че този, който останал без рог, е ненормален. Тоест пак имаме тази идея и пак може да се търси препратка с европейското интелектуално влияние за нормата и какво е норма и индивида срещу обществото. Тази идея ми се струва, че просто се срещам на много места. И само в този поток мисли социалистическия реализъм също има значение в това време. За мен социалистическия реализъм, аз поне го свързвам с идеята, че революцията е решението на проблемите и се описват текстовете създават едно усещане, че за бъдещо разрешение на противоречията чрез борба, но нали, това може да става по различни начини. Семат Бехранги, един от авторите, които умират млади, има разказ за деца, в който всяко животно всъщност е като представител на определена социална класа. И всъщност в този разказ една малка рибка напуска своя поток и тръгва към морето и по пътя преживява различни изпитания, някои съюзници среща, някои противници и накрая тя влиза в битка с един пеликан, който иска да я изяде и има оръжие, с което там нещо го поврежда малко, спасява живота на друга рибка, но тя самата умира и това, примерно, този разказ аз така го чета в духа на социалистическия реализъм, доколкото ми напомня на естетиката, примерно на някои партизански романи или тези разкази пак за деца, които възпитават така в едно чувство за борба за справедливост, които и в България ги имало допреди примерно 30 години. Но социалистическия реализъм всъщност има и реалистични романи. Например, Ахмад Махмуд е такъв автор. Съседи е книга, която му печели голяма известност. Тя е преведена и на английски. В Съседи действието се развива сред работници в рафинерията в Южен Иран по време на национализацията на иранския нефт при премиера Мосадек. И всъщност там е описано точно борбата на левите сили, последващата проблемите за тях, които идват от това, че се бунтуват. И така социалистическия реализъм също има своето влияние върху Иран от това време. Не знам дали до тук се добива ясна представа, но така както аз го виждам, в Иран се оформя една култура на съпротивата, която, разбира се, тя е породена от конкретната ситуация в Иран. Това, че от една страна казахме, че има модернизация, която води до криза в част от населението, в определени класи, прослойки. От друга страна има силна репресия, която обикновено предизвиква контрарепресия. Има чувство за справедливост, което може би за иранците и въобще за народите от периферията не е толкова важно да са богати, или нали, важно е обаче справедливостта и достоинството им да бъде уважено. Аз имам някаква такава представа. Така че културата на съпротивата има много причини да се появи, но е важно, че тази култура на съпротивата в интелектуален план всъщност според мен се базира на европейски идеи, които по това време също са в Европа. Споменах Албер Камю с неговото есе за бунта. Според мен такива текстове и идеи, така насочващи към съпротива, към бунт, оказват важно влияние в Иран. Споменах и Франц Фанон,
като идеолога на Алжирската революция. И особеното е, че в първия период на 20 век, да кажем до Втората световна война или дори може би до времето на преврата 1953 година, когато САЩ и Великобритания свалят от власт Мосадък, именно заради национализацията на нефта, някъде горе-долу до това време е по-изразена тенденцията литературата да критикува суеверията на иранците, базирани естествено на религия, но в хода на времето след 53-та всъщност лека по лека има една реабилитация на исляма и исляма вече не се вижда само като източник на суеверие и на задничавост, то е и средство за мобилизация и също изразител на иранската културна самобитност. Тези автори, които търсят завръщане към автентичност, към корените, те всъщност в крайна сметка решават, че исляма може да има потенциал да играе ролята на нещо автентично за иранците от това време. Само маркирам, че когато става въпрос за европейско или международно културно влияние, очевидно преводите са важно средство и до днес в Иран има много развита култура на преводите. Само да кажа, че Фарид Гадами, освен че е превел Вапцаров, е превел Джак Керуак, Гинсбърг, американец имам предвид, и Уилям Бърлс, т.е. той така се е поместил в бит поколението да превежда. И в Иран въобще се превеждат страшно много книги и много се чете. Така е моето единствено пребиваване в Иран през 2004 година. Го свързвам, така имам един много хубав спомен от един квартал с книжарници в центъра на Техеран. Това е квартал, в който улици наред и по хоризонтал и по вертикал има книжарници. На първия етаж, на втория етаж в мазето на сградите. И аз такова нещо не съм си представил, че има някъде по света. Това е явно там има такава култура да се четат книги. И също така, тук само отбелязвам, че много от авторите, които изследваме като добри писатели или важни писатели, всъщност те са и преводачи. Например, Хедаят превежда Кафка, превежда Сартър. Шарияти също превежда Сартър, превежда Че Гевара, да кажем. И Али Ахмад също превежда Сартър и Албер Камю. И всъщност окцидентозата, така, има такива... се внушава, че това е нещо антизападно. Дори аз в по-ранни моменти, когато съм се опитвал нещо да пиша, съм попадал в този капан. Всъщност идеята за окцидентоза идва от чумата на Камю, въобще от идеята за една болест, като екзистенциален тест. Чумата някои сравняват с фашизма, някои в други посоки интерпретират това всъщност е чумата на Камю. И накрая на окцидентозата Али Ахмад всъщност завършва с това, че чумата на Камю е до някъде вдъхновение за него да напише окцидентозата, което е още един знак, че европейското културно-интелектуално влияние е решаващо. Дори за своето самоунищожение. Ние много елементарно смятаме, че ако някой критикува Запада, е антизападен. Запада може да се критикува от западни позиции. Има дух, има и форма, има и дух. И може би ако духа е спазен, критиката е валидна. Аз поне така си го обяснявам. И всъщност това ми е една от хипотезите, включително за лекцията, която сега представих и вече сме на края ѝ, че тези световни и европейски идеи, които разгледахме, се използват, за да се направи критика на иранското общество, но това не е такава някаква точно антизападна критика, напротив, това е една критика, която иска то да се модернизира и демократизира напълно. Идеята е, че по това време само един елит, приближен до властта, всъщност преживява такава трансформация, да кажем, става западен в кавички или се позападнява. Аз, както разбирам текстовете, поне доколкото имам директен достъп до тях, авторите имат желание демократизацията и модернизацията да обхванат масите. И може би в този дух можем да разберем по-добре и събитията.
от 79-та година и след това. И в този момент ви обявявам, че най-накрая ви освобождавам от това задължението да слушате. Надявам се, че ви е било интересно и можем да направим и дискусия, ако мислите, че нещо трябва да обясня или имате вие самите нещо за наблюдения, както маркирахте, че има и идеята за 6 пръста се среща и в други произведения. Отворен съм за дискусия.